И сега ред е да дам думата на един от любимите ми преподаватели в Национална спортна академия Васил Левски, който е в качеството си на заместник-министър на младежта и спорта тук, доцент Стоян Андонов. I would like to give the floor to one of my favorite professors at the National Sports Academy, Vasil Levski, who is here in his capacity of Deputy Minister of Sports and Youth. You have the floor, Mr. Andonov. Уважаеми господин президент, уважаеми господин кмете, Ваше превъзходителство, уважаеми господин Бинев, господин Михайлов, за мен е голяма чест и радост, че отново имам възможността да участвам в откриването на поредното издание на този толкова дългоочакван турнир. И бих искал да поздравя организаторите от Федерацията по таеквондо, да поздравя всички състезатели, треньори, деятели на таеквондото, както и всички родители, които виждам в залата. Приемете и поздравите на цялото Министерство на спорта и от министъра на спорта с пожелания всеки един от състезателите да покаже максимума от възможностите си. Mr. President, Mr. Mayor, Excellencies, Mr. Binev, Mr. Mikhailov, it is an honor and privilege for me to once again be present at the opening of yet another long-expected competition. I would like to congratulate the organizers, the federation, all the athletes, coaches and parents present here on this wonderful occasion. I would like to convey the greetings and the best wishes of the whole ministry and the minister himself. And I wish you show your maximum here. Във всяко едно състезание има и победители и победени, но не това е най-важното. Най-важно е всеки да покаже това, за което се е готвил и да покаже максимума от възможностите си. Бъдете здрави, желая успех на всички! In every competition, some people win, others are defeated. But the most important thing is to show how hard you have prepared. Show the maximum of your efforts and capacities. I wish you good health and good luck.